pao. Sa otom je 58 leo. E, malo je da. Ovo je 53 nekako. To ne, da imaš žiletke. Securing Charlie. Securing Charlie. Heavy casualties inflicted. Device ready. Da, tvoj tu su na... Da? Porta kvaje, ve. Tamo su porta ti kvaje, kaj si ne. Te kvaje sad, dvaj se jedno. Da, huo. Ja, pak li si zel? Ne, čovjek, pa daha mi su od kutite. Това у жилетката и това? Не, жилетката са... Само си купих жилетките за... Charlie secured. Всеки ден дигам по един левел на асалт. И аз така бях начал. И после... Да, но точно... Ти си сигурно 2 дена на левел, а? Да, после да, по 2 дена. Losing Bravo. Ебахо! Снайпер ма снайперира тук. Спаун трафик има прави. Браво секюрит.
fare con il ragionco. Securing Alpha. Еба, ти не остана малко. Абе, той един прозор ще се запуши тук. Да, да, не прави. Така трябва да е човек, не е вина, да. Добре, че иначе тотално беше, не имаше шанс. Девайс реди. Това е другия отбор. Идем отдолу, той пак няма. Secured.